Имам тук една ЕНКАР. Ай тук, дада ми призовка. Не мога да отида. Те с коли нямам такива, колкото ги пишат. Те с ЕНКАР 19, тя е от Стара Загора направената с фирма. От нея регистрирах в Силистра. Само че не на моето име, на Румен. И Румен ми ги пише и аз ги карам тук. Ти всъщност дал си си личната карта, нали? Да. И имаш на твое име регистрирани коли? На моето име имам. Да. А какво ти даваха, срещу какво правеше тази услуга? Абе, срещу 50 евро. Не на ден, на кола. Сериозно. Не се бъскам. Румен си. И ти колко пари трябва да имаш в момента? Аз кореча да ги имам, трябваше някъде около 3-4. Ама ти тия пари взимаш ли ги от тях? Взимам ги от румънците, да, от Пико. И какво? И от Крачун, даже имам от него фирма. Ай, там ми, вътре ми е печата на Крачун. И купувам за един тук, какво да правя. И за пиене от време на време. Той е. Аз от 2001 додах, тук бяхме на режията. В ета сграда? Да. И какво правите? Какво се препитавате? Ами ходя по казанчата, ходя на, заставам там на, той, на себято, тост ми вземе хляб, другия ми вземе сирени, третия ми вземе мляко, другия той, другия онуй. Е как, добре, как стана цялата работа? Кой някой те намери и ти предложи ли? Как, разкажи ми как стана. Не бе, всъщност горе. И аз при застрахователите стоя, добре ще регистрираш една кола, давай гадка. И регистрирах колата, само че просто румънят се светила и туито. И след една кола, после 2-3, колко станаха? 300. Някъде е около 1000 бора, сигурно. Ма ти не можеш навсякъде си получава 50 евро, бе. Това са много пари. Абе, на кола 50 евро. Ги взимаш ти? Е, да. Това са 50 000 евро. Това са 100 000 лева. Да, де. Е, къде са? Кво ги направи? Еми... Взел си ги? Да. И черпя тук на пукница и на всичко, и едени. Еми, черпя си спалко си там, кумшиите, това, не. Колкото изкарам аз от горе от казанчата, пазарявам за ядени, биеха ма дори за ракия. Ма биеха. И аз за кого имам той високото кръвно? Нали за той? Знаехте ли, че той получава по 50 евро на всяка кола? Това не са малко пари. Ами той ми се хваляше, ама... Викам... Ти от тези пари видя ли нещо? И що не си купи една къща? Е, защото един пиян има на главата Йордан. Той дори днеска няма работи, утре ще работим, пък почнем да правим къща накрая. И тук имах събрани около 1000 лева преди. В рецептата. Изтегли тези пари сега. Изтегли го нещо, той все пак по куровите ги даваше около връзното. Че накрая ми игра два шамара. Айде изтегли тези пари, изтегля ги, няма къде. Защото ми свак, колко да е. И от 2000-та година си тука? Да. И тука стоим. И сега в момента полицията, някой търси ли, призоваха ли така? Да, е къде. Старозагорци. Дето ЕНКАР 19 фирмата. Угу. Ето това, е, това призовката ти? Да. Трябва да ходя, пък аз не мога да тръгна от тук. Ти какво имаш, проблем с кръка ли? Да. Отдолу като кокош тръгнете и не мога да вървя. Идвам по ръце, се изтолям от там до тук и от тук до там е толкова. Бен на ръце като метато е. Притесняваш ли се, че можеш да влезеш в затвора? Не, и там за хора направим. Какво да правя? Мяко влезе, аз и би стои без него, колкото файдата, толкова си зарара. Ни вечер сън, ни денем сън. Е, ходя за дърва, цепя сама, всичко сама си е такова. Всичко сама си правя. И няма ли ти липса? Не. Сина къв ги разправи бойща, усвакам колко сина ракия ги давах.
Днеска пак ще излизам и пак ще такова, пак ще прося там. Какво да пре? От него колкото зарара, толкова си пайдат. Аз като се издържам сама, по-добре да съм си сама. И сега какво ще правиш, ако те извикат в съда на такова, как ще... Не мога да отивам. Ти чувстваш ли се виновен, че не си платил данък? Ами, чувствам, само какво да пре. Нямам пари. Сега ще съжаляваш ли, че вместо за пиене тези пари, които си получавал по 50 евро на кола, не си платил данъка, не си се обзавел по-хубав в една хубава къща? Ими, да.